изумление научих от доклада на Европейската комисия, че вие включихте освен Северен поток 2 и Турски поток като приоритет на Европейската комисия. Вместо Южен поток, който вашата комисия спря. Защо обрекахте българския народ от най-бедната държава, член на Европейския съюз, на абсолютна и тотална зависимост от руски и от турски газ едновременно? Каква е гаранцията, че Турция, която ще купува руски газ, няма да го продава на каквито си цени иска на българския, на европейския пазар, и то като турска газ? Защо подкрепихте Северен поток 2, а не работите, както обещахте, за възобновяването на проекта „Набуко”, който би доставил иранска газ за Европа и за България, като алтернатива на руската газ? Зад гърба на българския народ Германия и госпожа Меркел очевидно много добре се договаря с господин Путин. Поведението на комисията наистина е лицемерно и подкопава доверието на гражданите на Европа в Европейската комисия и в изграждането на бъдещ общ енергиен пазар и съюз. Благодаря. Gracias. Señor Torvalds. Ärade talman, kommissionär Šefčovič och alla våra 4 åhörare uppe på läktaren. En av energiunionens målsättningar